Здравейте, геймери и геймърки! Аз съм Геймер HD, тук до мен са Геймер Бой Иванов и Михайла Петрова. Втора част на най-много скелети и така нататък. Сега ще си направим една битка с нашите декове, да видим дали са равностойни. Давай, избирай някакъв дек, който ти е твой. Моя. Добре, айде. Пускам. Пускай. Ай ти си на 8. Чай ще сложи на себе си. Това е 8. Нокика Пауър. Извинявайте за това, просто трябва да ги майна. Кое бе? Имах известия. Който има Viber да пише в коментар... да се напише номера в коментарите. Да бе, си напиши номера в коментарите, който да му правят телефонни шиги. Няма. Много Виж ти бъл. във Viber. Чакайте с по-голема през. Виждате ли, че изчезва? Той при мен. И... Вижте, изчезва. Само почваме тук. Давай, пускай. Така. Много умна страна. Това беше добро, но аз имам Dark Prince. Как заби? Чуй, това беше много тъпо, понеже той сега ще спре. Ето спре. Значи защо го направя? Кой има сега? Абе, нали беше добро, бе, нали ти го спрях? Да, става. Ами ако бях с рейдж, нямаше да добре. Предлагайте какви челенджи да правим. Най-много... Скелетен челендж. Може и най-много милион хордови. Да, сега ако имаме време, ще правим най-много милион хордови. Да, с Цецо вчера го правихме и стана много добре. Спокойно, аз имам. После рейджа бил слаб. Какви глупости. Че и не удари светломит. Ти ще ме вземеш. Ще ме вземеш, ами школата. Аз с кого ще взема сега? Спокойно. Аз сега нарочно го правя. Спокойно. Знам. Той нищо няма да прави. Няма взема. За сега ти говориш. Нищо не бутам просто. Те даже и хората са ми свидетели. Често ще ми правя. Нямам шанс, чек. Нямам шанс. Има за целия. Нямам. Този дик си много добър. Да, трябва да го... Yes! Добре съм това. Ти твой дек ли, Мика? Чай сега пробвам с другия дек. Ай сега правим най-много. Само да ти дигна. Да. Само да ти да. 3,6. Добре, я ще направим на битка. Малко повече. Аз ти дигам до 6. Въпросът е, че аз съм на 6-та и свалям много бързо, защото съм си... Пък аз не апгрейдвам много и... Мислиш ли ми го как съм? Мислиш ли ми го аз как дигнах с 8? Аз колко пъти свалях и падах. Бето започва спринт, това... Браво. Това бе добро, но аз ще го спра. Това сте му откача, окей. Сега ще ми сложи скелетна. Так, казах си. Казах. Този го източи. Да, спах този ще го... Кулата му стана, той се ползва арчери, добре. Те не са добри. Те не са добри, тъй че аз смисъл. Закон да пуска. Спокойно, имам друг уизард. Който с кума на спами. Чит. Само че да ми бута тук сега. Идя подсаках. Сега само един Ароус. Ароус, Един и 4. О, те са Ароус!
Да, 4. Трябва да си сложа зап. Ще ми е по-добре, дека да спирам тези скелетници по-лесно. О, добре. По-ефтино. Сточи го. Аз го взимам. Не, направо това дики... Коля, само трябва да знаеш как да го използваш. Да, както Цеци, той и вика бандита Сап, като ме видя как взех две кули с него, вика, о, виж какъв е добър, бе. Ма хора, дето не знаеш, що вика тъпа карта. Още трябва направо да се откаже. Жалко, че няма място за чисто. То аз нямам. Аз утре ще го отворя. Честно. Добре. В чужди. Защото остават 5 часа, аз ще се скривам. Няма да дам кристали. Утре ще го отворя. 30 накупи. Ще не дадеш джема в душа яко. Аз дадох вчера 100 и колко джема, само с това легендари чест. Не, дай 19. Как ви? Като аз вечерта го сложих. Дама ти дай 19 джема. Ми, каквото си някакви джемови. Микай на 6. То с нарочно се го прави. Добре. Бе, кажи, използваш Кенън, това е една от най-тъпите карти. Кой аз ли? Не, бе, казах Кенън. Че една от най-тъпите карти. Кой Не е чак толкова стъпа. Кой го ползва? Аз не го ползвам. Използва се за защита. Колко пък защитава и той? Ти трябва да го знаеш. Той колко защитава? Колко си изхъби лога? То си изхъби лога! Yes, давай кърти. Успех. Тос направо се отказа. Bitch, give up the way, Вече ми казва ли? 33 купи. Той на мен се ми давам 33. Ако сега... Да ти играе ли за Crown Chest? Да. Виж. Виж колко купим. Съм добре. Нищо лошо, как те бое. Хора, сме равни. Нищо, поне не го остави да не бие. Няма би. Всяко му писне скелетно. Супер, поне не се сломихме. Ти коя битка правиш? Мия хордове. Аз съм на нашата. Мия хордове и хоп е силно, защото бият това. Само четвъртата битка. Ама... Айде. Памен ли? Не, аз се видя само. Какво правя? Много ми е чудо на него какви са му картите. Я? Значи Миньохорд, стрели, Аз кой съм пускал? аз не знам. Има бейби и Уизърд. Опа. Два уиза. И ти имаш Уизърд, браво! Само да ти млата на 6. Имаш огледало и последна му неговите две предпоследни карти какви са, момиче? Май са скелетна. Чувствам, че са скелетна. И фарбал. То се скъби добре. Давай, почвай. Човек, той не е пуснал две от своите карти. Той си пусна Никога не сме пускали. Ама има зап. Тъй, че... Зап Има зап, да. Има зап, стрели, миния хордове, хок, бейби драгън и уизърд. И две карти да са моя скелети. Нито на вас пък е... О, и последната ми, Хок! Какъв финал! Гоблини, последната му карта, каква ли ще е хора? Дано е нещо яко. Гоблини. Баф. И последната му Fire Spirit! Да, Да, Fire Spirit, Гоблин, Уизърд, миния... Бейби Драгън, Зап, Хок, Стрели и Миньон. Основно ти казват стигли, в смисъл на другите карти казват на английски, а пък само на стрелите. Защото не знае, защото няма как да се превиждат. Нали ма разбра? Да. Само на другите казват на английски, а пък само на... Защото иначе звучи тъпо. нали? Да, Уизърд, магиостик. Гоблин. Той едно и също. Да си моли скелетно. Fire Spirit не го учихме. Не сме го учили още. Той се...
спири тавя. Моля ви в нет. Бързо, ама не, пази се там, човек. Пази се, колко кош. Не, няма значение. Няма, ти го взе. Не ти казвам. Източи го, добре, източи го. Да, слушай, стрели. Или Уизърд. Няма, взе го. Какви глупости стават? Става, взе го. Айде! Няма го играча влиза стаята, прескача на тази песни, знаеш, няма как тя откача. Нов рекорд направи. Мико, Отварям ли? давай да видим, може да падне нещо яко. Съжалявам, скоро ви не мога да видите. Значи, 10 мортара, 12 Това е яко. миньони. Тесвата е яка и О, добре. това е добър Да го плещ. гейтвам ли? Да, той е. Що го ползва? А гледаш колко го ползва. Стрелите. Първо стрелите, защото имат... Да, стрелите да цепят За да по му- повече. Да, и тя... Идеи. Още ли една да изиграем? Не, айде, не цикаме. Пак ли да те Що не играете за скелет? Не, ще да направим примерно най-много... Гоблени. Най-много милион хора. Колкото съм тъп. Явно. Чай, я ще почна една. Тъкмо. Значи ти дака ще трябва да изиграеш. Аз съм скиртен дик. Ау. Нищо, аз имам поне грейвярд, имам жал. Поне ще си ползвам ако с грейвярда. Сега ще го наспамя, гледаш ли? Ми. Поне имаш грейвярд и... Оле, кола. Сега ще слага зап. Стрели по-скоро ще ти сложи. Не, нищо няма ми служи. Гледай го, не го направих! Бързо, давай! го бижа. Аз ще го бия! Аз го бих го. Абе, толкова си взе. Хора, честото съм! То споне! 31 трофея. Всеки... Добре, ще за някой як чест сигурно си няма на идея. Но това беше най-лесното ми победа. Това го ширва веднага в плана. Долу. Това беше най-измешното. Аз ще правя още една. Какви карти има то? Имаше май на 100. Да, аз си видях. Ние се ще направим същата атака. Видим дали ще... Пусни ги зад колата да можеш да събереш повече. Може чакай да ти се заедят всичко. Готов? Бум. Тук става малко лошо. Оу! Майко, тук какво ще ми се... Слава. Слушай, кажи ми също тук стои. Ау! Стрели, много ги мразя. Абе, тук сме рип. Нищо ще му слага. И аз тук съм рип. Аз съм рип, човек, защото съм с скелетън дека. Пак ли? Ми да, защото победих един път. Реших, че ще победя втори. Ти само... грейвярд ли имаш или... Имаме още легендарки. Имам много още. Ами, Айс на втори, Принцес, Локи. Те всякакви имам. Всякакви. Аз ще... Гледайте тук какво става. Наспами го нас. Даже може да го вземеш на 3. Няма Не се знае. Не, имаш, дай. Темата с вълка е малко гадна. Защото видях твои... Сега ще направя нещо, което никога не съм правил до сега. Така и така. О, биго! Той е много съсредоточен. На мен кулата ми остана на 17 и губих. И един път На Мика, значи неговата кула, средната остана. Чучи, неговата кула остана на 15, на Мика кулата остана на 1. Виж колко Средната има, кула. Мика. На Мика кулата остана на 1, на средната кула на едно кръв, неговата на... хора, тук се провалих. на 12. Хора, Сега още ще трябва го време, взема. бе! Хората ще защото съм влезе, харесва коментарите, коментарите, събудите за моя канал. Чакай сме да видим следващия клип. Бай-бай. Колко ще стана?